Игриви, танцувални и приказливи. Това са пъстрите папагали, дошли в Бургас от три континента. Птиците са част от най-голямата изложба на екзотични пернати в Източна Европа. Атракция сред посетителите е 3-годишната Джулс. Тя все още е малка на възраст, но в момента е един от най-едрите представители на вида ара. С размах на крилете вече достига до 130 см, а още 10 см чакаме да порасне. Води се вече застрашен, а не застрашен, тя си силно застрашен вид. Лукас от вида какаду Алба и кралското жако Жоро пък са изключително обичливи и приказливи. Това е Жорко, той е кралско жако, най-говорещия вид, може да запомни до 1200 думи. Сега да се занимава човек с него достатъчно. Как се казва? Жоро! Жаката са изключително влюбчиви, но в един човек. Те са най-приказливите папагали изобщо птица в света. Но лошото е, че когато се влюби в един човек и ревнува този човек от всичко останало и обича само него, дори преживява сериозен стрес, ако този човек отсъства дълго време. Бургазли и гости на града могат да се запознаят и с кралицата, властната Ейми. Също така и с два нови и уникални представители на екзотичните птици. Киленци, което е мутация на розово какадо, а обеноще виждате с червени очички, бели ногтенца и бяло. Това е изключително рядко, може да се види. Изложението ще остане в Бургас до края на август. Посетителите могат да усетят завладяващата емоция на екзотично пътешествие в дълбините на джунглите всеки ден в експоцентър Флора.